Госпожо, как се казвате? Пътмежа Фярва Мустафова. Откъде сте? От Голямо Сколо, Търговишко. Търговишко. Имахте Паркинсон. Да. Пиете си там лекарствата за Паркинсон. Да. И имахте блокаж на краката. Да, блокаж на долните крайници има. Така. Въпреки, че пиехте лекарствата, блокажа пак си го имахте. Така ли беше? Да, имах, да. Дадохме ви едни билки за жлъчката, за щитовидната жлеза. За нервите, да. щитовидна жлеза. Нерви, сърце. И сърце, да. Да. Какво стана сега с блокажа? Постепенно намалява. Блокирането намалява? Да, по-малко блокирам. Не е както преди. Да. По-малко и блокажа. Това е за около месец. Месец и половина. Месец и половина. Да. Имаме резултат. Да, имам, да. Добре, ще продължим лечението до пълното излечение. Да, разбира се. Добре, благодаря ви.